приятели, разгледахме какво е необходимо за извършване на разтягане на гърба и как да се прави това разтягане, но в днешния урок ще ви запозная с един апарат, който може да се използва за извършване на разтягане на гръбначния стълб. Това е апаратът, с помощта на който можем да направим професионална апаратна тракция, екстензия на гръбначния стълб, ефективна, безопасна, правилна, която ще даде необходимия резултат. Има различни варианти на оборудването, които ще представя, за които ще говоря. Някои са от по-старо поколение, други са по-модерни. Ще представя апарата, който имам тук сега. Апаратът по същество представлява маса за масаж, масажно легло, на което човек лежи по гръб. Гърбът му е върху основната подложка на апарата, а под гърба на човека минават ролки, които осигуряват масаж, апаратен масаж и правят тракция на гърба, разтягане на гръбначния стълб. Всъщност, ако разгледаме структурата на оборудването, в основата на оборудването има комплекс от тракционно оборудване, комплекс от каретки с ролки. По време на пускането, стартирането на оборудването, започват да се движат, минавайки под гърба на човека, който лежи върху оборудването. Ролките масажират, ролките извиват гърба в дъга назад, за да направят разтягане. И ролките директно разтягат, както виждате, сега те се движат една спрямо друга и правят разтягане на гръбначния стълб, който лежи тук и няма никакво дърпане на ръцете, няма никакво дърпане на краката. Всъщност цялото движение е само върху гръбначния стълб. Така че разтягането на гръбначния стълб не е чрез дърпане на ръцете и краката. В този случай можем само да разтегнем и увредим раменните и тазобедрените стави. Разтягаме гръбначния стълб, като просто го извиваме назад. И в този момент, когато се извиете назад, прешлените се раздалечават един от друг и се случва екстензия, тракцията. Основното масажно средство е каретка с ролки. За лумбалната област има 4 ролки, които работят изключително върху лумбалната област, не са фиксирани, за да се адаптират към извивките на лумбалната област на човека, който лежи директно върху оборудването. В гръдната част има 2 ролки, също с нефиксирана каретка, които работят с гръдната част. Тяхната задача е да изправят гърба по отношение на сколиозата, както и да огъват и разгъват обичайната гръдна кифосфера, която се намира в гръдната област, и отделна шийна ролка, която работи с шията, извива шията, минавайки под нея. Така че това шийно огъване също създава правилната извивка за шийния дял на гръбначния стълб. А самите ролки, тези кафяви валяци на оборудването, са изработени от специален материал – турманиева керамика, и се нагряват. Използвам пулта за управление, за да настроя температурата на нагряване. Масажът и тракцията трябва да се извършват върху загрят гръб. Студеният гръб, скованият гръб и спазмираните мускули няма да позволят правилна тракция. Ролките са нагряти, те затоплят гърба по време на движението и дават възможност за омекотяване на гърба и по-ефективно извършване на екстензията. Трябва да се отбележи, че тук има специални ребра. С помощта на тези ребра се извършва не само масаж, но и точково въздействие върху биологично активните точки, които се намират на гърба, близо до гръбначния стълб. И така, какъв е принципът на разтягане? Вижте, човек ляга върху масажното оборудване. Под гърба на човека, както се вижда, минават каретките с ролките. Тук има една каретка, още една каретка и трета каретка, и те извършват огъване на гръбначния стълб. Гръбначният стълб се разтяга поради факта, че се извива назад. Отново, действието не се извършва чрез ръцете и краката. Разтягането не се извършва за крайниците, а разтягането започва и завършва в самия гръбначен стълб. И начинът, по който работи оборудването, е, че ролките минават отдясно и отляво на гръбначния стълб. Има случаи, когато има изместване на гръбначния стълб е изкривен като сколиоза. В такъв случай ролките са винаги прави. Ролките са прави, гърбът може да е изкривен и ролките, преминавайки под гърба, го коригират. Да, гърбът на човека може да бъде твърд и гръбначния стълб също. Но когато гръбнакът е твърд, а ролките са още по-твърди, винаги се прави корекция на по-мекия гръбнак и той се изравнява. Ролките винаги са равни и твърди и предизвикват изравняване на гръбначния стълб в момента, в който преминат под гърба
Те, движейки се под гърба, изравняват тези различни сколиотични изкривявания чрез масаж, разтягане, изравняване, изправяне на гърба. И да обобщим резултата, когато човек лежи върху оборудването и прави тракция, разтягане, прави масаж. Какво се случва? Имаме 3 процеса. Първият е масажът. Масажът е просто масажиране на нашите мускули, умекотяване на тези уплътнения в мускулите, които някои хора наричат тригерни точки, масажиране на спазмираните мускули, като този масаж се извършва и в условията на затоплен гръб, т.е. допълва се с инфрачервено загряване на гърба и за отпускане на мускулите, а след това основният резултат от въздействието на оборудването е тракцията на гръбначния стълб и тази тракция дава резултати за по-нататъчното възстановяване на това нарушение в гръбначния стълб, като например дискова херния. Следователно, този апаратен масаж е предназначен предимно за лечение на гръбначния стълб, ортопедично лечение, възстановяване на правилната позиция на гръбначния стълб в нашето тяло. Ето това е апаратния масаж.